Om namo Bhagavate Om namo Bhagavate Vasudevaya. Om namo Bhagavate Vasudevaya. Om namo Bhagavate Vasudevaya. Bhagavatam, fourth canto, chapter 12, Dhruva Maharaj goes back to Gaudiya, text 44, translation performed by И така четем, че има Бхагаватам, четвърта песен, 12 глава. Друва Махараджа се връща при Бога, текст 44, превод и пояснение от Негова божествена милост, Вайчара Нарвинда Бхактивиданта Свами Прабхупада. Майтрея увача, Майтрея увача, етати бихитам сарвам, етати бихитам сарвам, ят пришто хам иха твоя, Друва сьодама яша саш, чаритам саматам сатам, майтрея увача, етати бхитам сарвам, ят пришто хам иха твоя, Друва сьодама яша саш, чаритам саматам сатам, майтрея увача, етати бхитам сарвам, ят пришто хам иха твоя, Друва сьодама яша саш, чаритам саматам сатам, майтрея увача, итати бхитам сарвам, ят пришто хам иха твоя, Друва сьодама яша саш, чаритам саматам сатам. Майтрея увача, етати бхитам сарвам, ят пришто хам иха твоя, Друва сьодама яша саш, чаритам саматам сатам. Майтрея увача, итати бхитам сарвам, ят пришто там ахам твоя, седама яша саш, чаритам саматам сатам. Майтрея увача, етати бхитам сарвам, ят пришто хам иха твоя, Друва сьодама яша саш, чаритам саматам сатам. Майтрея увача, етати бхитам сарвам, ят пришто хам иха твоя, Друва сьодама яша саш,
Чаритам саматам сатам. Майтрея увача. Майтрея увача. The great sage Maitreya said. Великият мъдрец Майтрея каза. Великият мъдрец това. Те на теб вихитам описан сарвам, сарвам всичко яд което прищаха бях попитан иха тук Твая от теб Друвася на Друва Махараджа Удама възвишената Яшасаха чиято слава Чаритам качества. Саматам. Саматам. Ценени. Сатам. От великите предано ударени. Translation. The great sage Maitreya said, My dear Vidura, Whatever you have asked from me about the great reputation and character of Dhruva Maharaj, I have explained to you in all detail. Great saintly persons and devotees very much like to hear about Dhruva Maharaj. Великият мъдрец Майтрея продължи. Скъпи Видура, подробно отговорих на всичко, което ме попита за славата и качествата на Дхрува Махараджа. Великите светци и предано дайни обичат да слушат за него. Шримад Бхагаватам means everything in relationship with the Supreme Personality of God. Пояснение. Всичко в Шримад Бхагаватам е свързано с върховната божествена личност. Whether we hear the pastimes and activities of the Supreme Lord or we hear about the character, reputation and activities of his devotees, They are all one and the same. Няма значение дали слушаме за забавленията и делата на Върховния Бог или за достоинствата, величието и дейностите на предаданите на Бога. Двете повествования са равностойни. Neophyte devotees simply try to understand the pastimes of the Lord and are not very interested in hearing about the activities of his devotees. But such discrimination should not be indulged in by any real devotee. Начинаещите обикновено се стремят да проумеят само забавленията на Бога, без да проявяват интерес към живота и дейностите на преданодарените. Истинският преданодарен обаче не прави такова разграничение. Sometimes less intelligent men try to hear about the rasa dance of Krishna. And do not take care to hear about other portions of Srimad Bhagavatam, which they completely avoid. Понякога глупавите хора искат да слушат само за танца раса на Кришна и напълно пренебрегват останалите томове на Шримад Бхагаватам. There are professional Bhagavat reciters who abruptly go to the Rasa Lila chapters of Srimad Bhagavatam as if other portions of Srimad Bhagavatam were useless. Много често професионалните разказвачи започват направо от главите, описващи Раса Лила, сякаш останалите песни на Шримад Бхагаватам нямат никаква стойност. This kind of discrimination and abrupt adoption of the Rasa Lila pastimes of the Lord is not approved by the acharyas. Ачариите не одобряват подобно отношение към великото произведение и не препоръчват човек да се втурва към Раса Лила по такъв начин. A sincere devotee should read every chapter and every word of Srimad Bhagavatam, for the beginning verses describe that it is the ripened fruit of all Vedic literature.
Искреният преподаван трябва да чете всяка глава и всяка дума на Шримад Бхагаватам, защото в началните строфи на Бхагаватам е казано, че това произведение е зрелия плод на цялата ведическа литература. Преподаваните не бива да пренебрегват нито една негова дума. Great sage Maitreya therefore affirmed here that the Bhagavatam is samatam satam, approved by great devotees. Затова в настоящата шлока великият мъдрец Майтрия за пореден път изтъква, че Бхагаватам е саматам сатам, високо ценен от великите предано отдалени. So, since the devotee should read every chapter and every word of Srimad Bhagavatam. И така искреният преподаван трябва да чете всяка шлока и всяка дума от Шримад Бхагаватам. Are you sincere devotees? Вие искрени преподаване ли сте? Is everybody reading Srimad Bhagavatam? Всеки ли чете Шримад Бхагаватам? Yes, every day. Yes, in the morning, yes. Maybe. Може би сутрин, по време на програмата. We hear at least, that's why we have class, at least in the morning we hear one verse. Затова имаме сутрин, поне всяка сутрин имаме Шримад Бхагаватам, за да може поне един стих от Бхагаватам да слушаме и да прочетем. But if you only do that, it will take a long time to read the whole Bhagavatam. Но ако само това правиш, ще отнеме много време да прочетеш целия Бхагаватам. 18 000 дена. That's how many years? Колко години са това? Many. What? How many? Колко години са това? 365. Almost 50, right? It's a little more than 50. So then that's, you're not going to have time. Това няма да живеем толкова дълго, 50 години още, така че това няма да е достатъчно, за да го прочетем. So, what about Chaitanya Charitamrita? А какво да кажем пък за Chaitanya Charitamrita? Там пък има още повече стихове. Some chapters have over 300 verses. Има глави с повече от 300 стиха. You don't even know. Вие дори не знаете за това. You don't even have Chaitanya Charitamrita in Bulgarian, no? Ah, yes, but there is no Russian and in English also. Yeah, that's right. Who speaks Russian and English? Not everybody. Yes. So that's why we should learn if we don't wait to have it in your language. Затова, понеже тя не е преведена на български, човек трябва да научи някакъв език, защото не трябва да чака да бъде преведена на български, защото може и да не дочака. Not everybody is young as we were when we began, but many of us, we didn't know English, and devotees learned just by reading Prabhupada's books with a dictionary. Когато бяхме млади, ние като се присъединихме, тогава книгите на Прабхупада ни бяха всичките преведени на немски и ние научихме английски, като четяхме книгите на Шрила Прабхупада на английски с речник. Бхакти Вайбхава Свами, той ми каза, че по този начин е научил английски, той не знал нито една дума. И някой може да каже, ми как да ги чета книгите, аз не знам английски, еми просто го научи. There are so many books that you will not be able to read in this lifetime if you don't know. Защото иначе ще има толкова много книги, които няма да успееш да ги прочетеш в този живот и изобщо няма да ги познаваш. What about how many lectures? I don't know how many thousands. There are lectures also. Prabhupada speaks. You will not be able to understand. А какво да кажем за стотиците и хиляди лекции, които Шрила Прабхупада е дал?
ти няма да си способен да разбереш нищо и няма да си способен да ги слушаш. So actually the reading Prabhupada was very much emphasizing that his books are read, not just sold. Всъщност, от гледна точка на четенето, Шрила Прабхупада, за него беше много важно ние да четем тези книги, а не само да ги продаваме. Because unless we understand who is Krishna, how can we even think of him? Защото ако не разберем кой е Кришна, как ще сме способни да мислим за него? You can't really become a devotee without knowing who Krishna is. И всъщност наистина няма как да станеш истински преамударен, ако не разбереш кой е Кришна. And to understand who is Krishna, we have to hear about him. А за да разберем кой е Кришна, ние трябва да слушаме за него. Therefore in Bhagavad Gita he says, Iti madva bhajanti mam, those who know me in truth, who I am, that I am the source of everything, ahang sarvasya prabhavo, then they worship me. И затова Кришна казва в Бхагавад Гита, че тези, които наистина ме познават, те започват, те ме обожават, започват да ме обожават. Or fourth chapter, Janma Karma Chame Divyam Evang Yo Veti Tattvata, Veti Tattvata, to know in truth, you have to know Krishna in truth. Then one, when giving up the body, one goes to him, he says. А в четвърта глава използва думата Вети Татватаха, този, който наистина го познава, тогава той се освобождава от този материален свят. And of course, here Prabhupada speaks about the Bhagavatam reciters. We don't have these in the West, but in India there are. И тук Шрила Прабхупада говори за професионалните четци на Шримад Бхагаватам. На Запад няма, но в Индия има. But they just want to enjoy Krishna, or the people who go to hear, they want to enjoy the stories, and the these people who are reciting, they're making money with it. Те искат, има хора просто, които искат да се наслаждават, и има такива хора, които рецитират стиховите, и те им плащат за това. And neither of the two really know Krishna. И нито една от двете страни не познава Кришна наистина. For them it's just, for one it's a business, and for the others it's just entertainment. За едните е бизнес, а за другите е забавление. And then one misunderstands who Krishna is, and then offenses are there, and there's no benefit. One does not become Krishna conscious. Разбират Кришна по грешен начин, по погрешен начин. И извършват оскърбления и няма как да, нали, да станат Кришна осъзнати. Няма шанс да станат Кришна осъзнати. Just another story, very nice story about some young boy and young girls enjoying, that's all. И за тях това са просто истории, как младо момче и младо момиче се наслаждават. Това е като цяло. Like in this world, people like to read these kind of stories. Както в този свят хората обичат да четат подобни истории. Some suspense, some killing also must be involved. Трябва да има някаква интрига, някакво убийство също right. Трябва да... Romance and sex and crime, as we said before. Crime, what was crime? Crime is crime. You kill somebody. Uh-huh. Rock and roll, sex. No, rock. I didn't say rock. Not this time. Трябва път не казах rock and roll. That's of course included. Разбира се, и това е включено. Но today's techno, sex and crime. Не, днешно време няма rock and roll. Днешно време е техно, секс и такова убийство. So, but Rasa Lila is not like that. Но в Раса Лила не, това не е нещо такова. But for mundane people it's very similar. There's also singing and dancing and kissing and this and that, and but they don't know who are the participants really. За обикновените хора обаче е точно такова. Танцуване, пеене, целувки, но те изобщо не разбират кои са тези хора, кои са тези личности, които участват. They don't know who Krishna is, they don't know who the gopis are. Не знаят кой е Кришна, не знаят кои са гопите. And he is the supreme personality of Godhead. Everything is coming from him. The gopis are his internal energy. They have no idea. Кришна е върховната божествена личност.
А гопите са неговата вечна енергия. Те нямат и представа за това. So we have to know this, and therefore there are, before the, this 10th canto, there's 9 other cantos. They are not useless, as Prabhupada says. И преди да четем тази 10-та глава, има 9 други това по-скоро песни. Има 9 други песни, които ние трябва да четем. Не е така, че те са безполезни. So therefore devotees are expected to study about Krishna, so to know who he is. Затова от преподавания се очаква той да изучава кой е Кришна, за да знае, за да го познава. Because also unless you know somebody, how can you love that person? Защото докато не обичаш някой, как ще можеш да го, докато не познаваш някой, как ще можеш да го заобичаш? Even in this world actually one should know somebody before one develops love. Дори и в този свят трябва да познаваш някой преди да започнеш да развиваш някаква любов към него. And many times that's not happening, one just is attracted by some external feature without even knowing the person. А много пъти се случва, че това не е така и ти просто си привлечен от някакви външни черти, без да го познаваш добре. This kind of relationship is practically meaningless. Подобен вид взаимоотношения на практика са безполезни. But it's happening. People are just interested in some superficial enjoyment. Но това се случва. Хората просто се интересуват от някакво изкуствено такова наслаждение. So, and that what happens is, and it's not some invention, it actually happens, they get together for one night. И това, което става, те се събират за една вечер. And then next morning, oh, by the name, what's your name? И на сутринта, между другото, се задава въпроса, между другото, как ти е името? Yes, this is, no. When, I don't care how, what your name is and what you think and what you like. You just look very attractive and okay, is it? Yes, we get together, okay, and that's it. И няма значение какъв е характера, нали, как се казва и така нататък, но понеже изглеждаш привличащо, ми тогава нека да сме заедно. So if one thinks of Krishna like that, oh, he's a nice boy, playing flute, he plays good flute, and all these girls are... So I like this thing. That's not Krishna consciousness. И ако някой мисли за Кришна, ми той е едно момче и гопите толкова имат такива момичета и на мен ми харесват тези неща. Това не е Кришна съзнание. So, but as here it is pointed out in this purport, this may happen to people who have lack of knowledge and actually not sincere. Но както се казва в този стих, че това може да се случи на хора, които няма достатъчно знание и които не са искрени също. And therefore, Prabhupada says, real devotee and sincere devotee, these are not, they're not in that category. И Шрила Прабхупада казва за истинските преводани и за искрените преводани. Те не са от такава категория. So the sincere devotee should be very much interested in all of Krishna's different aspects. Искреният преводанин трябва да има много голям интерес към всички различни аспекти на Кришна. And not only Krishna with the flute, but Krishna in so many different incarnations. И не само Кришна с флейтата, ами и другите различни инкарнации на Кришна. Therefore there are so many Vedic literatures all describing the Lord. И затова има толкова много различни ведически, цяла ведическа литература, описваща различните съявления на Бога. And therefore Krishna says that only somebody who knows me really, then they become inclined to worship me. И затова Кришна казва, само този, който наистина ме познава, той ще има склонност да ме обожава. So that's from the 10th chapter of Bhagavad Gita, Ahang Sarvasya Prabhavo, and in the purport, Prabhupada says, a learned scholar who has studied the Vedas perfectly and has information from authorities like Lord Chaitanya
and who knows how to apply these teachings can understand that Krishna is the origin of everything in both in the material and spiritual worlds, and because he knows this perfectly, he becomes firmly fixed in the devotional service of the Supreme Lord. This is not in the beginning? 10.8. Yes, but beginning of the Prabhupada? Yes. И така, в пояснението към този стих от 10 глава на Бхагават Гита, Шрила Прабхупада започва. Мъдрецът, изучил добре ведите, черпи сведения от авторитети като Бог Чайтаня. И знаейки как да предлага тези учения, разбира, че Кришна е източникът на всичко в материалния и в духовния свят. С това знание той е съсредоточен в правилното служение на Върховния Бог. So such a person, he can never be deviated by any amount of nonsensical commentaries or by fools. И такава личност никога не може да бъде отклонен от безсмислени коментари от глупаците. Okay. So therefore, tattvataha, Krishna says, evang yoveti tattvataha, one should know Krishna in truth, not some imagination. И затова Кришна казва, за този, който го познава наистина такъв какъвто е, а не някакви си въображения. So in the Chaitanya Charitamrita, Madhya Lila, chapter 25, Prabhupada has a purport where he stresses reading of the books, studying the books. И в Chaitanya Charitamrita, Madhya Lila, 25 глава, Шрила Прабхупада има пояснение, в което той казва колко е важно да се изучават книгите. So he says all the devotees connected with the Krishna consciousness movement must read all the books that have been translated. И той казва, всички преводачи от движението за Кришна съзнание трябва да четат всички книги, които са преведени. Chaitanya Charitamrita, Shrimad Bhagavatam, Bhagavad Gita and others. Той казва, Shrimad Bhagavatam, Chaitanya Charitamrita, Bhagavad Gita и другите. Otherwise, after some time, they will simply eat, sleep, and fall down from their position. Иначе те само ще ядат, ще спят и накрая ще паднат от тяхната позиция. Thus, they will miss the opportunity to attain an eternal, blissful life of transcendental pleasure. И по този начин те ще пропуснат възможността да постигнат вечен живот, изпълнен с блаженство и съзнание. So that's the opportunity and it's again our choice. Do we want to have it or maybe not yet? И това е възможността. Ние трябва да решим, искаме ли да имаме тази възможност или не. Yes, so that was yesterday's theme. We can choose. Everything is possible. Krishna will not force anybody. We're not even forced to read the books. If you don't want to read, you don't read. И темата на вчерашния клас беше също една от темите, говорихме, че това е въпросът за свободната воля. Ако човек не иска да ги чете, никой няма да го насили той да чете книгите. Yeah. After all, Krishna consciousness is a voluntary enterprise. Като цяло Кришна съзнание е доброволно участие. But otherwise, I mean, at any rate, whatever the position is, we are not free, that we should understand. Yeah, we're not free. We have a choice, but we are not free. Аха, но и без значение как какъв избор вземем, каквото и да правим, ние не е така, че сме свободни. В смисъл, yes. не трябва да си мислим, че... The choice is where do we want to serve or where do we want to be controlled. Няма как да сме напълно независими и напълно свободни, каквото и да си изберем. Това, което обаче трябва да изберем е от кой да бъдем контролирани. Yes, or we can choose to be controlled by Krishna and his internal energy. Можем да изберем да бъдем контролирани от Кришна и от неговата вътрешна енергия. And the other choice, the only other choice is to be controlled by the external energy, that's all. А другия единствен избор, който ще имаме, освен този,
е да бъдем контролирани от неговата външна енергия. Това са двата избора. So this idea of becoming free and being free, that's not happening. It will never happen. Тази идея да бъдеш свободен и да, нали, да си напълно свободен, тя няма как да се случи това. Of course, the Maya's trick is that one thinks that although one is under control, one thinks that I'm free. Разбира се, номерата на Майя са такива, че въпреки че си контролиран, ти си мислиш: "О, аз наистина съм свободен." But anybody who has a little bit of a brain can understand that we're not free. Но ако някой поне има малко мозък, той разбира, че не е свободен. To have a body, a material body, means you're under the control of the laws of material nature. Да имаш материално тяло, това означава, че ти си под законите на материалната природа. It should be clear, but we forget very easily. Би трябвало това да е ясно, но ние много лесно го забравяме. Беше, това беше потвърдено. Only when there is acute suffering, then we get some idea that I would like to do, but I can't. Then one sees how the force of material energy is obliging us to do things we don't want to do. И само когато има много страдания, тогава човек и реализира и разбира: аз искам да ги направя нещата по определен начин, но има сила, която не ми позволява да го направя това. Disease is a typical example. When one gets hit by a disease, depending on the type of disease, then like sometimes you end up in bed. You can't even get up. You're so weak. И болестите са типичен пример. Когато те върхлети някоя болест, нали, толкова е тежко, че yes, понякога не можеш да станеш от леглото в продължение на седмица. You become tired. И си много изморен тогава също. You want to continue to work, maybe even, or to enjoy at least. But the body says, no, I'm tired, I can't go on. We have to go on. Можеш да имаш желание да продължиш да работиш нещо или да продължиш да се наслаждаваш на нещо, но тялото ти казва: не, не мога, много съм изморено. Но ти казваш: не, трябва да продължиш. Ние като цяло не искаме да спазваме законите. Then we say, well, we are more intelligent. We have some little chemical. И затова ние сме станали много интелигентни и имаме различни такива химични елементи, химикали. So that chemical will alter the system, the bodily system, and I feel like now I can move practically mountains. И хората... I can fly. I mean, some have thought like that, and then they just broke their bones. И има хора, които взимат различни такива химикали, химични елементи, и тялото им се чувства много така способно да направи всякакви различни неща, и казва: аз мога да направя всичко, даже мога и да летя. И това, което става, си начупа костите. The first steps, very simple step is called. What is coffee? Coffee. Първата стъпка, най-така слабата, е кафенцето. Some people, they have this, they're like that, and unless they get a cup of coffee, they cannot start to be active. Има хора, които докато не си изпият поне една чашка кафенци, не могат да се задвижат, не могат да станат активни. Okay. It's also a chemical reaction. Then, you know, oops, okay, now we can go. Така химическа реакция става някаква и те искат: о, сега вече наистина мога да направя много неща. Мога да тръгна. In the 60s we had, besides LSD, we had speed. I don't know how they call it now or if it's still around. Speed means speed.
60-те, освен LSD-то, ние имахме и едно нещо, което го наричахме скорост. И скорост... Имали все още това спид, съществува ли? Спид означава скорост, защото той ти дава много така голяма скорост. I think it's amphetamine. Anyway, it's another chemical. So that makes you really wake up. No? You don't have to sleep. You can go out all night long. И с този някакъв вид амфетамин нямаш нужда да спиш. Цял вечер можеш да продължаваш. It was also popular among students. They had to learn things, you know, or some exam is coming. So you take this and then, you know, you can just go on and on and on and on. Coffee and this. Between the two, you just don't sleep. Беше много известен също сред студентите, защото когато трябваше да учат за изпитите, те взимаха просто такъв фетамин и кафе и ги сменят и по цялата нощ учат за изпита. So the illusion is we have tricked nature. We have surpassed the law of nature of having to sleep. Илюзията е, че ние преодоляхме силата на природата, на материалната природа, че трябва да спим. But of course it's an illusion because after some time, even more speed and more coffee will not do. Но това е една илюзия, защото с течение на времето, колкото и спид да взимаш и кафе, това няма да помогне. If you force it, you may just die even. А ако се насилваш твърде много, може даже и да умреш. Yes. Right? And normally you surrender and just crash and sleep for 3 days. И в повечето случаи ти накрая се отдаваш и просто спиш, да, падаш и спиш за 3 дена. Exhausted. 3 дена спиш напълно изтощен. So, we are not free. You can't do whatever you want. Не сме напълно свободни. Не е така, че можем да правим всичко, което си пожелаем. So, material nature, we are under the control as long as we have a material body. В материално тяло, докато имаме материално тяло, ние сме под контрол на материалната природа. But Krishna says this can be changed actually because if you give up this body and come to me, then you are free from the influence of the laws of material nature. Но Кришна казва, че това може да бъде променено. Като човек му се отдаде, тогава той ще бъде свободен от законите на материалната природа. But then you are under the control of the internal energy. Но тогава ще бъдеш под контрол на вътрешната енергия. So you'll be under control of somebody, something. You can't be completely independent. И всеки един от случаите някой ще трябва да ти контролира. Не можеш да бъдеш напълно независим. So that choice we have, either here or there, you can choose who will control me. Това е избора, който имаш. Дали тук или там, но трябва да избереш кой да те контролира. So, intelligent person will say, well, actually Krishna's control is preferable to Maya's control. Интелигентната личност, тя ще си каже, контрол на Кришна е за предпочитане пред контрола на Майя. Because Krishna's control means, as Prabhupada points out here, an eternal blissful life of transcendental pleasure. Защото Кришна и Прабхупада също потвърждава тук, че да бъдеш контролиран от Кришна, това означава да имаш вечно състояние на блаженство и знание. The other alternative is a temporary life, not very blissful, generally full of suffering, and well, that's the alternative. Другата алтернатива е да имаш такъв временен живот, не много блажен, изпълнен в повечето случаи със страдания. Yeah, it's not eternal, that's the good thing. Но доброто на цялата работа е, че няма да е вечен. Този живот със страдания няма да е вечен, ще е временен. Yes, it's eternal, yes, but no, because you will be changing. So, you know, it's very intelligent design.
Много интелигентен дизайн е направил Кришна. Because if imagine you will have to be a hog for eternity and just eat stool eternity. No, not necessary, just for a few years, and then you take another body and then you get a different type of suffering. So it's like variety is a spice of life. You like that. I like it, you know. Now it's stool, and tomorrow is a worm. I'll be a bird and just eat worms. And then I can take another body, and then I maybe drink blood. I'll become a tiger. I like it. И много интересно е направено. Можеш да си представиш да бъдеш прасе завинаги. И да си обречен само да ядеш изпражнения. Но Кришна така го е направил разнообразно, за да може на нас наистина да ни харесва. И на нас наистина ни харесва. Този живот ям изпражнения, а следващия може да съм някой черви, а в другия може пък да съм птица, която да яде черви. И по-нататък мога да стана и тигър, който да пие кръв. Some people will make a philosophy out of it. They will think, very interesting, you know, there's 8 million different species besides humans. Let's go, let's see what's interesting. Become this, become that. Fly like an eagle, you know. Run like a leopard. Fastest living entity on the planet. You can do this and that, you can fly high in the sky, you can go deep into the water. This is fantastic, I like it. И ако някой разбере за това, той ще каже, о, това наистина е нещо невероятно. 8 милиона и 400 хиляди форма на живот. Мога да съм леопард и да бягам толкова бързо, мога да съм птица и да летя в небето, мога да съм воден обитател, който да си мурка много надълбоко. Това е нещо фантастично. Аз искам да премина през всички тези форми. Many like to become dolphins, you know, they just practice surfing. California beaches. Има много, които искат да бъдат делфини и те сега практикуват още в този живот, като са сърфисти с вълните на плажа в Калифорния. Why not? Защо не? It's very, very nice. Това е много хубаво нещо. So why should I go to this, you know, spiritual, so-called spiritual world? Who knows? I know this world, but I don't know nothing about the spiritual world. Защо изобщо трябва да ходя в духовния свят? Аз познавам тук този свят. И това е хубаво. Защо трябва да... Дали изобщо има такъв друг духовен свят? Right. Така ли? Така ли или не? So, therefore, we have to hear about Krishna, and that's why so many Vedic literatures are there. И затова ние трябва да слушаме за Кришна и затова имаме толкова много, много толкова голяма ведическа литература. If we hear regularly, then maybe some attraction will be awakened. Ако ние слушаме редовно, може би някакво привличане ще бъде събудено. So that's the whole process. We hear regularly Srimad Bhagavatam and Chaitanya Charitamrita and Bhagavad Gita and get real knowledge tatvataha about Krishna. Това е процеса да слушаме редовно ведическото знание и по този начин да развием истинско знание за Кришна Татватаха, такъв какъвто е. And we become convinced that yes, that's what I want. I am not longer in black Dhruva Maharaj. His interest for the material world became less and less and he just turned around and went to the spiritual. И по този начин ние вече така разбиваме качествата на друг махарач, който загубил интерес към този свят и се насочил малко по малко и напуснал към духовния свят. Отишъл в духовния свят. Yeah, that's the whole story. He was a great king. He ruled for 36,000 years, but at the end he said, that's it, enough, and now I will just dedicate myself to spiritual life. Това е била цялата история. Той, въпреки че управлявал 36 000 години, в един момент казал, това е, стига толкова. Насочил живота си към духовния живот и той постигнал вечен живот. So, as it was pointed out several times, we can attain the same result, just follow its footsteps. Както няколко пъти беше споменато, ние можем да постигнем същия резултат, само трябва да следваме неговите стъпки. Any comments?
questions. Има ли коментари, въпроси? I have, because we have a time. Yes. Here yes. is said that the devotee here also for the for the activities of the devotees, not only to the Lord, mm-hmm. in today's purport. Yes. And but we know also that there is a difference, because Dhruva Maharaj, he was completely pure. Mm-hmm. If we have a tendency to speak about the, you know, just like Iskon pastimes and some devotees which not come to say that, not on the level of Dhruva, but still some sincere devotees. And of course that we understand that this cannot be is this equal to read books or should have some benefit or Prabhupada here refers to Srimad Bhagavatam. Mm-hmm. Prabhupada refers to Bhagavatam. He refers here to Srimad Bhagavatam. To say that, no? Въпросът ми е, тук ще Прабхупада казва, че предамодарените те слушат също и за забавленията на чисти преамодарени, като друго махараджа. Обаче въпросът ми е, понякога ние така слушаме така истории и забавления за преамодарени в Искон, наши приятели, познати и така нататък. Това равностойно ли на четенето на книгите или нали, точно каква е ситуацията? И Махарадж каза, тук Прабхупада говори специфично за Шримад Бхагаватам. Yes, he says Шримад Бхагаватам means everything in relationship with the Supreme Personality of Godhead. Шримад Бхагаватам означава всичко, което е свързано с Върховната Божествена Личност. Therefore, in the beginning, we hear that Bhagavata refers to the devotee also, not just to the book. И затова самото начало ние слушаме и Бхагавата предамодарен, а не само книгата Бхагаватам. And if we look at the Bhagavatam, I mean, you all know the different cantos, what is the subject matter of each canto, at least the main characters who are there? Yes, can I ask and go through all the cantos? Let's see, make a little test. Би трябвало да знаем, би трябвало ние да знаем различните песни на Шримад Бхагаватам, имат също различни теми. Би трябвало всички ние да знаем. Мога ли сега да тествам, да попитам какви са темите на Шримад Бхагаватам, на различните песни. Да видим дали ги знаете. What happens in the second canto? That's a creation. Какво става във втора песен? Каква е темата във втора? We don't know because he's saying I'm now reading first canto. I'm not on the second. Right. I have not achieved yet. So second canto, this is the beginning actually. Then Shukadeva Goswami he starts to instruct Parikshit Maharaj. Във втора песен знаем, че Шукадева Госвами започва да дава инструкции на Махарадж Парикшит. And there are the four essential verses. Там имаме четирите основни стиха на Шримад Бхагаватам. Brahma instructing his son. Брама дава инструкции на своя син. So then the third canto everybody should know, because the point is it's not only about Krishna. It's about the devotees. В трета песен също всеки би трябвало да знае кои са предамодарените там. Не е така, че само за Кришна се говори. Кои са в трета песен? Third canto, very famous. Много известна. Трета песен. Не знаете ли? Някой може да каже? Никой ли не знае за трета песен? Моля? He's saying about Kapila Dev and Deva. Yes, yes, that's the most important part. Да, това е най-важната част в трета песен. And fourth canto. Четвърта песен. We are now in the fourth canto. Сега сме. сега сме на четвърта песен. Би трябвало да знаем. The main
part is Dhruva Maharaj, yes. Основната част е Dhruva Maharaj, да. In the beginning there was this far out story about Shiva and Shiva and Daksha and Sati and you know, big disaster and yes. So then fifth canto, very important also, everybody should know. Rishabdev's instructions. След това пета песен. В началото на четвърта имахме така истории с Шива, Парвати и Дакша, а в пета песен много важни инструкции на Ришабхадев. And later on we heard about that person recently in the purport. Prabhupada mentions many times the one who became a deer. Who is that? Джадабарат. А след това чуваме Прабхупада, дето много пъти го споменава в поясненията, личност, която практикувала, но след това станала Елен. Кой е той? Джадабарат. Then sixth canto, very important also, big story about a devotee. А след това в шеста песен, много важна история, свързана с един преданодарен. Practically Krishna doesn't really appear personally. Exactly, but his devotees are there. На практика Кришна не се появява там, но неговият преданодарен е там. Even fourth canto, Krishna is not, you know, it's like. Therefore, the point is, it's about the devotees mainly, actually, if you think about it. Дори в четвърта песен, ако погледнем, Кришна за много малко се появява. През повечето време се говори за негови преданодарени. So, sixth canto, Ajamil. В шеста песен имаме Аджамила. And later Vritrasura, very important also. And then we have seventh canto, everybody should know. Who's... That's, yes, Prahlad. И след това в шеста песен също има много, много важна част за демона Vritrasur, която също човек трябва да я познава. И след това в седма песен много, много важни също инструкции, свързани с Прабхупад Махарадж. So, seventh canto is mainly about Prahlad. Nrisimhadev just comes at the end and kills the demon and that's it. В седма песен основно се говори за Прахлад, а Нрисимхадев той чак накрая идва, убива демона и това е. So, important is all the instructions of Prahlad Maharaj. Това, което fifth chapter, sixth chapter, and then ninth chapter is prayers. That's the important part. The killing is okay, it's good. But that's very brief. I mean, killing, how long does it take to kill? Hiranyakashipu, you know, Mahasingharev was playing around with him, so it took a whole chapter. But actually, in one second. И инструкциите всъщност на Прабхупад Махарадж, те са важните. Имаме три глави, които са много важни, свързани с това. Убиването на демона, нали, колко време е отнело. Разбира се, в една глава е описано, но като цяло Нрисимхадев малко си поиграл с Хиранякашипу, но бързо го убил. The eighth canto, another, you know, famous story. We have about the nectar was there. Well, there's Mohini Murti. Also, there's Bhamana Deva, yes, Bali Maharaj, yes. And Gajendra. Yes, в осма песен имаме Мохини Мурти, Ивамана Дев, Бали Махарадж и Гаджендра също историята. Yes. So the ninth canto we have Yayati and you know the whole story about there's so many stories all about Krishna's devotees. А в девета песен имаме Махарадж Яяти и толкова много други преданодарени. Повечето неща са свързани с преданодарени. And then the tenth canto, finally. И най-накрая вече имаме десета песен. And then the tenth canto has 90 chapters. It's not only a few about dancing. А в десета песен имаме 90 глави, не само няколко, в които се говори за танцуване. That's like 31, 32, 33 about that, about the 30s, that's the rasa dance, but before that Krishna kills a whole bunch of demons. So these people don't like to hear about that. They say, ah, that's not important. В до 32-33 глава, там са описани танца раса, но преди тези глави Кришна убил толкова много демони, но тези хора, те не се интересуват много от това. Казват, че това не е толкова важно.
Yes, and after the Rasa, then there are 60 more. Also, they are not interested. След танца Раса още 60 глави имаш. Те също не се интересуват от тях. And then 11th canto, Uddhava Gita, very important chapters also. Who? No, we only want to hear about dancing. В 11-та песен имаме също много важно Удава Гита, но те също не се интересуват от това. Танците ги интересуват. The Nava Yogendras instructing King Nimi. So this is all the devotees speaking about the Lord. That's mainly Srimad Bhagavatam. Means everything in relationship with the Supreme Personality of God. И също Нава Йогендра дал инструкции на Махарадж Ними. Това са толкова, толкова важни неща и всичко е свързано с теми, които са свързани с Върховната Божествена Личност. So therefore, when Prabhupada speaks about, you know, activities, correct character of devotees, he speaks about Bhagavatam, not about so-called ISKCON pastimes. You know, there may be some, yes, of course, depending on who is involved in the pastime, but generally, you know, this is meant. Когато Шрила Прабхупада говори за... Нали, той има предвид всъщност... има Шримад Бхагаватам, предълно дарени и забавления, свързани с Шримад Бхагаватам, а не така наречените ИСКОН забавления. Нали, разбира се, зависи кой е ангажиран в това, нали, в тези неща, но като цяло той има предвид точно Бхагаватам. And even if there is, I mean, let's first of all Bhagavatam, Bhagavad Gita, the basics, then let's go to ISKCON pastimes. Oh, yes. Not only the... And other pastimes. And yes. So, you know, now you go to Loi Bazaar, to this place where they have all the books. You say 90% of the books are not Prabhupada's books, and people are buying all these books, and they haven't even read Prabhupada's books. That's a disgrace, it's an offense, it's useless. Yes. Но дори да има такава дискусия за забавленията в ИСКОН, нали, това не е толкова проблем. Но нека първо да изчетем всички книги на Шрила Прабхупада и тогава вече можем да дискутираме другите теми, нали, с така наречени, нали, преодарени в ИСКОН. Както примерно сега отиваш на Лой Базар в Вриндавана, и повечето, 90 и повече процента от книгите, те са не са на Шрила Прабхупада. И хората отиват и си купуват всички тези книги, без никога да са чели книгите на Шрила Прабхупада. И тези неща са безполезни, те не помагат и са, да, но това е напълно безполезно. Няма да има полза от това. Puranas and all the Upanishads and the Mahabharata and the Ramayana and the this and the that, and it's like hundreds and hundreds of books, but Bhagavad Gita, I don't know. И взимаш си различни порани, толкова много порани се взимат и различни забавления, обаче ако го попиташ за Бхагавад Гита, и той казва, о, Бхагавад Гита, ами аз за нея не знам много. What is verse 10.8? No idea. Знаят... You should know. 10, 8, 9, 10, 11, these are the chatushloki, everybody should know. I've never heard about it. Питаш го за различни истории там в пораните, той ги знае всичките, обаче ако го попиташ за стихове 10, от Бхагавад Гита 10, 8, 9, 10, 11 основните в Бхагавад Гита, той ще каже, о, аз не ги знам тия стихове, но никога даже не съм и чувал за тях. So, you know, anyway, so Prabhupada points out very clearly, everybody who is connected with this moon and they say, I'm a member, I'm a devotee, they have to, they should, they must, he said, must read, not maybe they can read, maybe yes, maybe no, no, they must read, otherwise the future is not very bright. И затова ще го правопака, всеки, който е член или всъщност иска или има някакъв контакт с това движение и всеки, който иска да бъде част от това движение, Шрила Прабхупада казва, той трябва да чете всички тези книги, а не е така, че може би или за бъдеще, или понякога. Не, той казва, той е длъжен да прочете всички тези книги. So, any difficulty one experiences, either personally or collectively,
is due to lack of knowledge. Иначе бъдещето не е много светло. В противен случай, и Шрила Прабхупада казва, всички трудности, които човек изпитва, това е заради липса на знание. And knowledge means not just theoretical, but applied. So if that is lacking, then you have problems. А знание не означава само теоретично, а по-скоро приложено на практика. А ако това го няма, ще има проблеми. Like Chaitanya Charita. It is all about devotees, basically. Както Чайтаня. Pastimes, but not alone. It's all with so many, many devotees. They're all listed in the verses. They're so important. Както Чайтаня Чаритамрита на практика, там се говори само за преданно дадени. И има големи списъци, нали, свързани с тези преданно дадени. И всички те са много важни. So there you have another, so many pastimes. So first of all these, then later we can go to some others. И там има толкова много различни забавления в Чайтаня Чаритамрита. Нека първо да преминем през тях и след това нека да преминем към другите забавления. So it's 9:00. Сега е 9:00. Okay, so better stop here so I don't get blamed for going over time. Prabhupada ki jai, Srimad Bhagavatam ki jai, Srimad Bhagavatam ki jai, jai. He's calling us to go to Vanjaswami Maharaj ki jai. Okay, done.